Общежитието в България. Това преди е било общежитие. Тук е балкон, тераса, 2 стаи. Тук в момента на брат ми апартамента го правим. Брат ми в момента на стая, шпакова, не шпакова да маха тук и да изпрости от стената. И да, това преди било общежитие. Там е имало врата. Тук издълбахме още една врата днеска. И тук тази врата ще я... В смисъл, то по-скоро тя ще събра достатъчно да запълним. Защото и ще се маха, и там ще има врата, тук ще... там една врата, и там другата. И коридор, тук ще е стая. Там ще има стена. Да.